Здравейте хора, аз съм Денис и добре дошли в новия шорт, където ще играем с Алекс и един Георги на Креница. Да кажа здрасти. Здравейте. Здравейте. И за Георги ще броим до 30 на ето това дърво. Ето това. Койчев, започвай! И се абонирайте за канала. Аз съм Алек Бигим, абонирайте за канала си без Сега скачаме една ограда. Скачаме една ограда, хора. Къде? Ето на оградата. Сега отиваме на някакви храсти. Мисля, че знам къде отиваме. Ето тук. Покажи. Хора, вижте къде съм се скрил. Хора, намериха ма! Хора, намериха ма! Сега търсят Алекс. Вие не видяхте къде се крие. Хора, леко паднах. Нищо не е станало. Няма още една минута и половина. Александре, заплюци! Хора, намериха ни двамата с Алекс. Сега, Койчев, искаш и пак ти да броиш. Окей. Сега пак Георги ще брои, давай. Че имаме малко време. Значи, хора, пак се прескачаме. Аз леко се удрах. Тук малко се чудваме. Розочихме. Хора, ще ни свърши времето. Хора, не знаеш колко тича. Хора, няма да стигна повече видеото, защото само 3 минути го пуснах. Чао! Ето, чао!